Edi grande, високо нататък. Ей! Тази песен е направи след като чу, че някак си загубили след българския дух. Добре дошъл в България, това е моята страна. И тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината, пусти се и на плажа. Тук е дълго златните реки, а най-големите звезди са на златни пясъци. За морето от пясъци и от купони касъци, чисто нови ескроси пътират началници. Не искам само народ, вече няма държава, защото нашата държава обича много да дава. И ще има други нужди, собствената ни държава ни ще се си чужди. Но ще не ти плява и ще пише правилата, ни продавайте земята. Ръцете го на Приморско! Точно така забравяйте ръцете горе на всички! Ръцете горе, за да имаме по-верни приятели! Ръцете горе, ако обичаме семействата си! Ръцете горе, ако вярваме в мечтите си, приятели! Ръцете горе, Приморско, всички заедно! Ей! Високи сини планини, реки, златни равнини, а небето като от куприна. Сега, това е моята родина! Високи сини планини, супер сме, реки, златни равнини, а небето като от куприна. Сега, това е искам моята държава да е за моите деца. Искам на нашото море и на нашата планина. И ако ние сме цветя, рони трябва и земя. И на всеки водножител вода и светлина. Вода от реките, идващи от планините, пазете горите и земята на детите, на децата ведите. Мани ги парите, злато на свъщането и вода от гърбите. Респект на всички езици, на всички раси и народи. Обичам и на български, гено и методи. Искам български жени да раждат български деца и всички да живеем на българска земя. Да сме щастливи, развити, тук и пред света, изгодно се разправяме за малката България. Аз съм чилата ни Ария. Ръцете горе за Приморско и майка България, бебе! Ей! Ръцете горе да ги видя, бе! Приятели, готови сме да правиме така, че да събудиме казайките в Созопол. Готови ли са, майка? Мощно и силно! Високи сини планини,